Към Занев. Чавдар Янков. Отново Станислав Ангелов. И сега добра възможност. Благой Георгиев в наказателното поле. Удар от движение. Красива ситуация. Първи опасен шут към вратата на Павел Лондак. Успя добре да излезе от дълбочина. Благой Георгиев обърна топката с десния крак, но недостатъчно, за да намери очертанията на вратата. Както и да погледнем, абсолютно равностоен двубой до момента. За някакво териториално превъзходство на един или други отбор въобще не може да се говори. Дори имам някакво усещане, че по-често естонците играят с топката и сега те са пред българското наказателно. Безопасно удар и късмет за Ники Михайлов. Шута беше много добре пласиран. Топката премина буквално на сантиметри от лявата греда. Ето как тази настойчивост на естонците за малко да ги доведе до успех. Силен шут на Мартин Вунк. Топка в центъра на българската защита. Елементарно беше преодолена Дуспа. Дуспа за състава на Естония. Това лежерно поведение на българите е наказано в този момент. Много елементарно. С три подавания Естония стигнат до проби в наказателно поле. Ето, виждате още веднъж ситуацията. Нарушението на Иван Иванов срещу Мартин Вунк. Неприятен момент. Дуспа за тима на Естония, който обаче определено играе по-остро в атака до този момент. И сега Николай Михайлов ще трябва да се изявява, за да предотврати гол в българската врата. А това никак не е лесно. Василиев за топката. Мощен удар 1-0 за състава на Естония. Минутата е 19-та. Така, без някакви видими усилия, нашите съперници успяха да стигнат до откриване на резултата, но трябва да признаем, че и атаките им бяха по-смислени. Много спокойно капитана на естонците Василиев реализира този гол. Смятам, че българите не би трябвало да имат претенции. Иван Иванов. Добре към Ивелин Попов. Манолев. Янков. Попов. Сега да видим дали ще се стигне до Дуспа. Да, Дуспа за България. Нарушението беше срещу Димитър Макриев. Съдията на секундата показа бялата точка. Добра възможност за нашите в 40-та минута да изравнят резултата. Ивелин Попов или Благой Георгиев. Да видим кой ще изпълни. Нарушението беше на Тавирен. Мисля, идентична ситуация с тази, при която се стигна до наказателни удар в полза на естонците. Ивелин Попов. Попов и 1-1. Изравни български отбор. Въпреки не до там качествената игра на нашите футболисти. Все пак в 40-та минута с гол от Дуспа Ивелин Попов възстановява равенството. Хубаво безапелационно изпълнение на Ивелин. Още зато показно за изпълнение на Дуспа. Плътен удар в ъгъла. Вярно е, че и вратаря Лондак избра другия ъгъл, но дори да беше скочил там, много трудно щеше да блокира шута. Първо за тях на голямо първенство. Сега възможност за атака. Василиев е за топката в наказателното поле. Стилян Петров сякаш се притесни да го атакува. Далечен удар! Боян Пейков изпуска топката, след това успява да го улови пред погледа на Пурие. Някак си обезпокояван Мартин Вунк на атаката обаче продължава. Василиев. Вижте колко майсторски успя да надиграе Ивелин Попов. Какво показа съдията? Да не даде пак Дуспа. Просто не се видя къде е нарушението. Обаче, както се засили унгарския рефер Кришан Шелмежи, ми се струва, че
Чухме какво казва Ивелин Попов. Добре, че съдията не знае български. Нарушение имаше. Да видим пак обаче къде. Ето тук свана Ивелин Попов своя съперник. Тук го задържа. По-скоро е вътре. По-скоро е вътре. Нарушението започна преди наказателното поле. Просто Ивелин трябваше, може би, по-рано да дръпне ръцете си и да бе пуснал в крайна сметка Василев да влезе. Какво толкова щеше да се случи? Виждате, че в тази зона Манолев покриваше. Сега нова дуспа за състава на Естония. Отново капитана Василев и 2-1 за естонците. Много неприятно. В 80-та минута Василев отново безпощаден от бялата точка. 3 дуспи в този матч, двете на сметката на естонците и само една за България, което и фиксира до момента резултата. 80-та минута, Естония и България 2-1. Нашите разполагат с 10 минути, за да се спасят от изключително неприятна загуба. Неприятна, неочаквана, не кой знае колко важна от гледна точка, че става дума за контрола, но помислете си, уважаеми зрители на TV+, какво отражение би могла тя да даде върху самочувствието на българските футболисти, още повече на фона на начина, по който те играят тази вечер в Анталия. Ето това е съдия, както се казва, 4 дуспи в един матч. Не се случва много често. И отново Ивелин Попов ще изпълнява. 2-2. 2-2. България изравни и може би се спаси от много неприятна, да не казвам позорна загуба, 7 минути преди края на матча. Добре, че Ивелин Попов, подобно на Василев, беше точен и в двата случая от бялата точка. Хубаво, безпощаден удар на Ивелин Попов. Какво пък? Има още повече от 7 минути до края на матча, ще има и продължение. Дали българите няма да опитат да се преборят за победа, защото пак казвам, и това равенство 2-2 едва ли ще стопли Николай Димитров. Чудесно центриране Генков! Как можеше тук български отбор да отбележи гол и дори да спечели матча. Хубав на Николай Димитров и много мъдро центриране, ниско по земя, завари неподготвена защитата, Генков стреля. Топката не бе лека за отиграване и затова и удара не се получи по най-добрия.